9 души са арестувани във Врачанско при спецакция под ръководството на специализираната прокуратура и организирана от служители на ГДБОП и жандармерията. Процесуалните действия са срещу организирана престъпна група, извършваща рекет, палежи, лихварство и разпространение на наркотични вещества. По разпореждане на главния прокурор Сотир Цацаров, на място са изпратени екипи от Бюрото за защита на свидетели за обезпечаване на действията по разследване и оказване на защита на свидетелите. Освен задържаните лица са извършени претърсвания в жилища и автомобили, разпитвани са свидетели. Във връзка с случая, утре в град Оряхово, ръководителят на специализираната прокуратура, господин Иван Гешев, директорът на ГДБОП Ивайло Спиридонов и говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова ще представят повече информация за хода на разследването.